вече четвърта година в дневния ред на парламента, малко повече от 3 години, влиза обсъждането за бронираните машини на армията, за изграждането на така наречените бойни батальонни групи. 4 години. Не, че ние сме казвали нещо различно от това, което ще кажем днес. Казахме, че ще има поскъпване, има поскъпване. Казахме, че ще забавят доставката, има забавяне. Къде са бронираните машини? Къде е механизираната бригада? Изключително коректно отношение на нашите партньори. Нищо ново под слънцето. Както на времето ни прецакаха с радиостанциите за танковете Т-72, сега можем да си чакаме техните корита, защото няма как да ги нарека по-благопристойно, машините с отпаднала необходимост на морската пехота на Съединените щати, които им пълнят складовете. Трябва просто да ги освободят, за да ги заменят с ново въоръжение. Ново въоръжение. Те искат това да го утилизират, а ние го купуваме, за да превъоръжаваме нашата армия. Едно и също нещо повтаряно в тази зала, не знам колко пъти. Да, сега имаме ново мнозинство и то е евроатлантическо. Всеки път нямаше никакъв проблем при гласуването, с абсолютно мнозинство биваше приемано това превъоръжаване, което все още не се е състояло. Всеки път предупреждахме едно и също нещо. Да, може би Северна Корея, но технологичната верига е същата по дължина. Ако погледнем, само че ние още не сме започнали бойни действия. Нас никой не ни е нападнал, а вече имаме проблеми с доставките на възли, агрегати, запасни части. Доставките трябва да започнат през един континент и един океан. И още не идват. Още не сме се превъоръжили. Какво акцентирахме ние през всичките тези години? Че България може да произвежда своя бронирана машина. На изложението Хемус 2022 година, преди 4 години, българска фирма представи няколко образци, модификации на своя бронирана машина. Машината Рила 8x8 има и разновидност 4x4. Колесна бронирана машина с бойна купола. До сега тия машини можеха да бъдат произведени и вече да сме превъоръжили бригадата. Само че ние трябваше да купуваме нещо от американците. Поне си го плащаме редовно. Плащаме го, но нищо не получаваме. Сега алуминий нямало да стигне Германия и не знам с какво друго. В световен план била много голяма инфлацията. Чудесно. Открихме го. До сега никога не е имало инфлация. За пръв път инфлацията се появи тая година. За пръв път тя засегна американци, за пръв път тя засегна нас. 4 години го повтаряме на достопочтените служители на народа в тази зала. И 4 години все едно не ни чуват. Надявам се, че този път някой поне някъде нещо ще чуе. Можехме да имаме българска бронирана машина, още веднъж го казвам, на въоръжение в българската механизирана бригада. Само че на политическо ниво, предишни правителства, предишни конфигурации на парламента решиха чисто угоднически да купим нещо, което не е нужно на никого. Не е тайна, че в момента в конфликта, който се разгаря на север от Черноморската зона, става утилизация на старото въоръжение и от двата воюващи лагера. Чистят се складове. Маха се моралното и технически устаряло въоръжение, за да се освободи място в парковете, складовете и базите за новото. Има една такава сентенция, която за съжаление е скръбна, че командният състав на армиите се подготвя за предишната война, а тази, която ги връхлита, винаги ги изненадва. За съжаление, България в момента не се подготвя за предишната война. С тия стари машини ние се подготвяме за по-предишната. Нямаме стратегия за това какво може да ни се случи. Споменато беше тук, може би е добра крачка от страна на Министерството. Аз това го приветствам, че тия 17 безпилотни летателни апарата няма що да ги купуваме, защото можем да си разработим и по-нови. Има и по-нови разработки в други държави. Това много няма да ни спести, както видяхте чисто финансово. По един от договорите имаме поскъпване от 59 милиона щатски долара, по друг имаме 4,7 милиона. Общо с други линии поскъпването излиза около 37 милиона щатски долара, при положение, че още нищо не сме получили. Ние вече плащаме в повече. Защо плащаме? Вместо тия пари да бяха насочени към иновации, към разширяване на нашия военно-промишлен комплекс, вместо да инвестираме в нашите фирми, тия бронирани машини ще да са тук. И вече ще да отчитат сегашните изисквания на бойното поле.
Още веднъж го казвам, можеше да разработим нещо ново, не да купуваме старото. Още преди да започне военния конфликт в Украйна, руската страна и други държави демонстрираха безекипажна бронирана техника, така наречената платформа Маркер, въоръжена и с картечница, и с противотанкови средства. Тези разработки продължават. И двете воюващи страни и техните съюзници инвестират в това. От демографска гледна точка и от ценността на нашите военнослужещи е добре да се гледа и в тази посока. Но ние просто не можем дори да мечтаем в това направление, че ще имаме безекипажни бойни машини. Но върху това трябваше да се работи паралелно. Някой ще каже, да, докато ги изработим, ще мине време. Затова е необходимо в сегашния момент с нещо да бъдат превъоръжени действащите въоръжени сили. Така е. Но защо не го закупихме? Още веднъж повтарям, на Хемус 2022 година бяха демонстрирани всички модификации на тези български бронирани машини. До сега можеше да допълнително да бъдат въоръжени и снабдени с различни апаратури. Да не говорим, че и други фирми можеха да работят в това направление. Аз неведнъж съм поставил въпроса пред началника на отбраната, адмирал Евтимов, че България не може да залага само на един тип бронирана машина, колесна. Необходима ни е и верижна. Говорех за също американска такава машина, Брадли, която в момента минава още веднъж тестовете на бойните полета и доказва своята ефективност. Тя я доказа в двете иракски войни, доказва и в момента. Най-много танкове поразява точно Брадли. Въпреки, че не използва Джавелин като противотанков комплекс, а използва ТОЛ-1 и ТОЛ-2. Европейски производител, също добра бронирана машина, добра платформа, върху която може да бъде поставена и самоходна артилерийска установка, която може да бъде използвана и като инженерна машина, и като разузнавателна. Шведската CV-90 с 40 мм автоматично оръдие. Това е за тяхната армия и износна версия с 30 мм автоматично оръдие. Нищо такова нямаме. Още повече, скандинавските държави, и Финландия, и Швеция са отворени за смесени предприятия. До сега можеше да отворим такова предприятие тук. Някой просто трябваше да прояви воля и да преговаря. Да преговаря и с финландците от Патрия, за да работим. Тук да бъдат работните места. Не някъде другаде. Можеше да се помисли за този вариант да работим и за CV-90. Но още веднъж наблягам какви са изискванията пред съвременната война. Бойните безекипажни платформи. Тук дори не говоря за хуманоидните роботи, които се изпитват, които би трябвало да заменят щурмовата пехота. Които, колкото и да са скъпи на първоначалния етап, всъщност ценят най-важното нещо. Живота на личния състав. Това в момента няма как дори да мечтаем за него, но пък китайците го използват. Използват и платформа, която имитира биологични видове. За летящи безпилотни апарати и за такива, които действат на земя, и за плаващи. Нашата армия не разполага с никой от тези неща, поне за сега. Може би е крайно време да помислим за нещо, което ще гарантира нашата национална сигурност, а не чуждия финансов интерес. Още веднъж казвам, ние даваме пари за инвестиции в чужда икономика, за облегчаване на чужд военно-промишлен комплекс и на чужди въоръжени сили. При последния конфликт и при това, което се случва в Персийския залив, неведнъж се повдига темата и може би това ще е проблеми на бъдещите военни действия на бъдещата война за използването на тактическо ядрено въоръжение. С какво в момента сме защитили екипажите на нашите бронирани машини? Не, няма да ми свърши времето, колкото и да сте нетърпеливи. Така. Моля, без реплики от зала, остават 53 секунди. Да, можем да го удължим после. Така, ядреното оръжие, използвано на бойното поле, със сигурност не само поразява личния състав, не само, че има ударна вълна, но той има и електромагнитен импулс, който поразява апаратурата. Трябва да мислим и в това направление. И още веднъж казвам, нека нашите военни да не бъдат подготвени за по-предишната война. Време е да се готвим за бъдещата. Благодаря ви, уважаеми господин Първанов. Има ли желаещи за реплики на така направеното изказване? Заповядайте, господин Гаджев, за реплика.
Уважаема госпожо Председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Министър, уважаеми господин Първанов! Впечатлен съм от подобното от Вашето изказване и дълбоко пространните теми, които развихте, но пропуснахте два отделни сектора – космоса и изкуствения интелект. Може би е хубаво да ги включите в дупликата. Благодаря ви, уважаеми господин Гаджев. Заповядайте за дуплика, господин Първанов. Момент, преди да ви дам думата за дуплика, да се обърна към залата, дали има други желаещи за реплики? Няма, така че заповядайте, господин Първанов, за дуплика. Благодаря, господин Гаджев. Все пак вие за тия 4 години бяхте председател на тая комисия по отбрана и вие най-много лансирахте тия проекти и тези договори. Разбирам, че сте гузен. Да, казвате, че моето изказване било много дълбоко. За съжаление, вашата реплика беше плитка. Но няма какво друго повече да кажем. В края на краищата даваме пари за нищо. Даваме пари за нищо. Предупреждавахме ви 4 години за това. Въоръжените ни сили нито са по-модерни, нито са по-добре въоръжени. Нищо не сме получили от вашите партньори, от вашите съюзници. Да, беше много угоднически да се откриват сметки в американски банки, да превеждаме авансово средствата там. Беше много добре да плащаме за чужди интереси. Какво стана с нашия национален интерес? В интерес на истината, господин Гаджев, имаме разработки и за безпилотни летателни апарати, имаме разработки и за 3D радари, но не знам защо, може би вие знаете защо купуваме от другите. Купуваме от другите, докато в същото време, в същия клас въоръжение безплатно го подаряхме на Украйна. Докато в същото време нашите съюзници, същия клас въоръжение, което ние подаряхме на Украйна, го подаряват на други наши съюзници, а нас ни карат да плащаме като за нова техника. Не случайно в клаузите на договора пишеше, че дори при повредена техника ние нямаме право да я връщаме и да имаме рекламации. Използваме стари боеприпаси. Още не сме започнали да произвеждаме този боеприпас, който е за тази бойна платформа. Но само, че международната обстановка е динамична. Господин Първанов, съсредоточете се върху репликата на господин Гаджев. Точно върху нея се съсредоточавам, госпожо. Но тя беше толкова дълбока, че просто нямаше как да не я обсъждам толкова дълго време. Ако имаше и друга реплика, щях да говоря и за някой друг. Та репликата е точно тази. Благодаря. За какво? За космоса и за изкуствения интелект. Ако господин Гаджев сте инвестирали в него, чудесно, но не виждаме резултатите.